Здравейте! Включвам се в това кратко видео да ви покажа как да работите умно. Ето, погледнете. Под замазката как лепя фибран. Чупя го на парчета и с лепило за плъчки го лепя за пода. Като между него оставам разстояние. Когато наливам отгоре замазката, да има къде да легне. Влиза между фибрана и по този начин самият бетон става на мрежа. Разпределя тежестта. Фактически тежестта ляга на плочата, но в същото време използваме фибрана за пълнеж. От една страна пестим материал, ако ни е много скъп. От друга страна, всъщност, главната цел е да не натоварваме плочите, да не натоварваме конструкцията на цялата сграда. Защото ако ние го направим по този начин почти навсякъде, особено ако е много дълбоко, както съм го направил тук беше по-дълбоко и съм слагал фибран 3 см. Тук съм сложил фибран 2 см. Ако е много дълбоко, може да сложим фибран 5 см. Лепиме го на пода по този начин на малки парчета и отгоре заливаме с замазка. Става здраво, пестим материал и в същото време не натоварваме плочата с излишни килограми, защото не е хубаво да става много тежка замазката или каквото и да било. Всяка една конструкция сградна си има някакви допуски, нали? Ако много претовариме плочи и така нататък, могат да се създадат проблеми, които проблеми да спукат, да увиснат плочи, някъде нещо да повредиме цялостната конструкция на имота. Това е, което исках да ви кажа. Ето тук съм го направил вече. Сега от тук с количката ще си налея, ето там с бетон ще го напълня. И продължаваме с тук, тази част. Мажа лепило по пода, за да може да залепне хубаво замазката. Ето това не може да се откърти. Ето. И това е залепено, стабилно, здраво. Сега ние няма да го чоплим, нали? Основното, върху което исках да акцентирам, е работете умно, за да се чувствате добре. Добре, да работим умно, ама гледайте каква грешка направих сега. Това предишното, където го излях, ето тук. Първо, че малко гъст направих материал, второ ето тук така преградих с фибранчета, нали, да ги използвам, да ги подпъхна ето тук долу. И тук от тази страна също. Най-надигнал ми беше така и тук. И може би лепилото, което бях намазал отдолу, то беше доста, защото ми беше останало от миналия път и вижте как съм изтъргал сега тук. Съм я стъргал тая леха. Една кофа 20 кг с материал. Добре, че не беше изсъхнало напълно, то успях да го изтържа. Разлика 1 см в пода. Разлика 1 см от майките. Майките са на 5 санта, това ми идва на 4, което де факто означава, че надига. И до сега съм го стъргал 1 час с мастара, ей така, докато го изравня, за да стане що годе читаво. Не знам доколко е читаво, ама сега го мерих. Горе-долу е равно. Горе-долу е равно. Но
някъде тук сбърках, но успях да го изравня хубаво, може би. То остана така подпухнало, набухнало и ми вдигна нивото. Вдигна ми нивото с 1 см. Но този 1 см успях да го оправя. Ако това нещо изсъхне, ако изсъхне, няма никакъв шанс да го свалите. И трябва да вдигаме нивото с 1 см на цялата стая. Но успях да се оправя. Тук после с един грунт, евентуално грунт и лепило отгоре с мрежа и ще стане равно навсякъде. Така, трябва много да се внимава, когато работиме много умно. Сега вече стана добре. Тук в тази глупост изгубих някъде 1 час да го стържа това. Целия се изпотих. И това е положението. Понякога стават грешки. Сега започвам да наливаме тук. Ще видим докъде ще стигна.